В ежедневието ни стресът често се натрупва, независимо дали е заради работа, лични проблеми или просто динамична на съвременния живот. Едно от естествените решения за справяне с стреса е интимността. Тя освобождава хармонии като ендорфини и окситоцин, които намаляват напрежението и ни карат да се чувстваме по-добре. Но какво се случва, ако по някаква причина интимният живот ни липсва? Не се тревожете, има алтернативи, които могат да ви помогнат да се справите с стреса и да върнете енергията си. Тук идва на помощ MindMaster, естествена хранителна добавка, която е създадена да подпомага организма в борбата с стреса. Как работи MindMaster? MindMaster е богат на антиоксиданти, витамини и минерали, които помагат за намаляване на вредните ефекти от стреса. Формулата му е специално разработена, за да поддържа мозъчната активност, енергията и цялостното благосъстояние. Независимо дали сте под напрежение заради задачи, срокове или просто липсата на баланс, тази добавка може да я включат към вашето спокойствие. Защо да го питате? Намалява усещането за умора, подобрява концентрацията и работоспособността, помага на тялото да се възстанови по-бързо от стреса, осигурява дълготрайната енергия през деня. Какво още може да направите? Че освен MindMaster може да бъде ваш съюз